наблюдатели, застъпници и представители на партии. Като под представители на партии се разбира упълномощени представители с пълномощия, а не всеки, който се чувства, че представлява партия, защото споделя възгледите. Така, по време на гласуването кандидати не трябва да има, остават наблюдатели, застъпници, представители на партии и журналисти и след изборния ден отново могат да присъстват кандидати, наблюдателите, застъпници и представителите си остават, могат да присъстват журналисти, могат да присъстват и анкетьори. Така, може от всяка една партия или коалиция може да присъства едновременно един застъпник и един представител на партия. Не може двама застъпника или двама представители. Понеже ние сме в коалиция, е възможно това да се случи, тогава представителите трябва да се разберат помежду си кой ще остане в секцията. Така, съседанията при 7 члени комисия, такива за съжаление са всички в София, а не по-големи. Както и работата на комисията може да се провежда, ако има 4 души от 7-те. Дадени са ви и когато СИК взима решения, а СИК нерядко взима решения. За допускане на гласуване за една бюлетина, дали е действително или не, трябва 2/3 от присъстващите да гласуват за да може решението да бъде взето. При 7 души присъстващи това са 5 гласа за, при 6 и 5 души са по 4, ако комисията е само от 4 души, то 3 души са достатъчни, за да се вземе решение. За всяко решение на комисията, комисията съставя протокол. Тоест, ако сте наложило нещо да гласувате, описвате това в протокол, който се предава, заедно с изборните книжа. Сега, преди изборния ден имате няколко важни неща. Трябва да приемете изборните книжа и материали, включително ксерокс, който трябва и да тествате. Трябва да приемете видеозаснемане, устройството за видеозаснемане, т.е. мобилен телефон, трябва и да го тествате. Да получите устройството за машинно гласуване, което трябва да включите, да му поставите ролка или техника да постави ролка, това не е голямо значение точно кой ще постави ролката. Да отпечатате хеш-кода и да го сравните с този, който имате по документите на машината. А преди да отворите машината, трябва да погледнете дали номера на секцията, който е залепен като или виси като етикет на машината, дали съответства на вашия. Ако номера на секцията не съответства, трябва веднага да уведомите РИК и разбира се техника отсела, защото може би просто машината са разменени две съседни секции и проблема може да се реши и без да стигате, дори с размяна. Но не го правите вие, сява, нека си ги разменят. И не отваряте машина, ако е с чужд номер. Чакате да ви донесат вашата. И подготовка на помещението. Сега, няма да обяснявам надълго и на широко какво точно трябва да приемете в изборния ден. Защото в методическите указания имате в края на тях чек-листове. Тези чек-листове са изключително удобни. Това са последните страници на методическите указания. Аз ви съветвам да си ги свалите от страницата на ЦИК, да ги направите в подобен за вас формат. Ако ви интересува, аз съм ги направила отделно на PDF, мога да ги предоставя на Алекс от ПП. Мисля, че вече също съм ги предоставила, както и на колегите от Да, България. Обърнете внимание колко подробно описано всичко. Това няма как да го запомните сега и няма нужда. Важното е да запомните, че когато се подписвате, че приемате нещо, то трябва да е при вас. Не бързайте да се подпишете, за да върват нещата. Вие сте длъжностни лица и вашия подпис може да ви коства административно наказание. Вие подлежите, както казвам, на административно-наказателна отговорност. Ето първият чек-лист от приложение номер 7 на методическите указания. Мисля, че дори няма смисъл да го изчитам сега. Ако погледнете, тези много добре описано в методическите указания, грубо 20 неща приемате. Това, което е важно,
вие ще получите печата. Не отваряте печата. Не отваряте плика с печата, колкото и да сте любопитни, как изглежда. Това трябва да го запомните. Така, след като приемете всички материали и се подпишете за тях, след като машината тръгне, кеш-кода и отговаря на този описан в документите и всичко е наред. След като видите, че ксерокса работи и видеоустройството работи, трябва да си подредите така секцията, че да ви е удобно за работа. Имайте предвид, че това е един много сериозен въпрос, който трябва добре да обсъдите с комисията. Защото за първи път имате 4 различни урни, които ще се ползват непрекъснато. Дали имате, освен това, за първи път и два абсолютно отделни списъка. Тоест, все едно имате два абсолютно отделни избора с различни избирателни списъци, с различни бюлетини и с различни урни. И, за съжаление, те са 4 на брой. Ако сте били в секция, в момента съм ви съобщила поне 5 работни места. Председателя по 30 рядко ще се включи директно в работата. Това означава, че почти цялата комисия ще ангажира едновременно. Не знам дали ме разбрахте. Така, освен това има задължително, това е в предизборния ден, като стигнем до там, ще говорим за това. Така, машината трябва да се постави така, че да осигурява тайна на вода на избирателя. Обикновено, така наречената тъмна стаечка или параван за гласуване с хартиени бюлетини е организиран от общината, от районната администрация и обикновено те са залепили необходимите материали. Но, както пред секцията, така и в паравана за гласуване, и зад паравана за гласуване с хартия, трябва да имате задължително пълни списъци на кандидатските листи и за двата вида избори, за да могат хората не само лесно да си напишат и си отбележат партията или коалицията, за която ще гласуват, но и преференциите. При машината не е така, защото машината подава допълнително информация. След като трябва да проверите имате ли 6 урни, 2 от тях са резервни. Сега, просто всичко, което го пише в тези чек-листове, проверете дали го имате и не се подписвайте преди да видите, че всичко, което е записано на протокола, ще ви го предали. След което се подписвате на едни листчета, залепвате ги отвън на секцията и напускате. Полицайно стана отрежда тази. Преминаваме за задълженията ви в изборния ден. Затова отново ще взема чек-лист и няма да се върна на презентацията. Можете да отворите секцията, ако сте поне 4 души от комисията. Ако липсва някой от комисията, веднага уведомете първо общинската администрация, защото те са хората, които контактуват с отговорностите по партии. Тоест, те най-бързо ще могат да реагират и най-бързо ще тръгнат да търсят заместници, за да могат хората, които няма да дойдат евентуално, да бъдат заменени на време. Председателят на комисията трябва да има телефони на всички членове и съответно трябва да им звъни, за да ги попита кога ще дойде. Тези избори са тежки. Опитайте се, т.е. изпълнете да го каже администрацията, за да ви попълни секцията с 7 души. И на изпратените по-бързи хора, разбира се, са поне мъничко обучени. Ако не можете да отворите секцията, т.е. ако няма 4 души, както и ако липсва председател, може да не председател да отвори секцията, не е проблем. Се обадете в ред. Тоест, ако имате колебания, имате ли право да отворите? Телефоните на РИК трябва да ги има залепени пред всяка секция. И освен това е добре вие да си ги напишете в телефоните още от сега, в смисъл преди изборите, а не да търсите в последния момент телефони на РИК. Има работна група, ще работят телефоните, но все пак това става дума за над 600 секции от 23 дни и над 500, ако не се лъжи в 24. Молбата ми е да поважите в РИК за изпитване, когато имате проблеми. Така,
Така, приемаме, че сте се събрали повече от 4 души, че всичко е наред и ще почти наред с обадите за наредностите. Преди да отворите, преди да обявите изборния ден за открит, трябва да направите няколко много важни неща. Първото, които е да отворите плика с печата, наранява се 3 пъти, съставя се протокол за нараняване на печата, който съдържа поне 4 печата от печата и подписи на комисията. Това е така, защото с тези отбелязване в печата, вие всъщност го правите уникален. Нали, няма как някой да има друг подобен печат, дори да го е получил шрифт, с нараняването на печата, вие създавате уникален печат и това не е за подценяване. Проверявате дали всичко е наред, както сте го оставили. Избирателни списъци, след което урните, 4 урни, които ще бъдат за европейски избори, една за машинни избори, една за хартиени, както и за народно събрание. Отново една за машинни избори и една за хартиени. Те са прозрачни, така че лесно ще се прави. Трябва да ги залепите с хартиени ленти, с подписи на комисията, на ЦИК. Да ги настаните, да ги поставите така, че да може да работите сравнително удобно, както и двата списъка. Трябва да направите протокол, с който да разпределите задълженията на комисията. Никога не дава има това преди. Това е речение общо език. Не можете да определите само един човек да отговаря за печата. Защото това са 13 часа и аз не съм виждала човек, който 13 часа може да стои на едно място и да бие печата, без да стане, без да отиде до туалетна, без да капне нищо и така нататък. Така че, имайте предвид, че трябва поне до 2 души да бъдат авторизирани с различните дейности. И действително се разберете от начало да няма нерегламентирани дълги почивки на членове от комисията, защото този път ще имате много работа. Така, откъсват една бюлетина за евроизбори и една за народно събрание, написвате по диагонал образец и я лепите на входа на секцията. Проверявате дали на входа на секцията са всички необходими указателни табели, включително, освен бюлетините, кандидатските листи за двата вида избори, адресите на секциите. Сега в някои райони, това засяга твърде малко райони, възможно е да има промени в секциите. Избирателите най-лесно сами могат да проверят къде гласуват, ако не ги намирате в списък. Човек може да гласува в съседната секция. Така че всеки някой, който дойде при вас и иска да гласува, нека да се провери първо къде го праща гралото да гласува. Така, след погледнете си в методическите указания точно как се пуска машина. И както споменах, присъствайте на обученията, казвам ви къде да ги намерите на сайта на 23 в раздел съобщения. Машината трябва да го отпечати освен кеш-код и начален протокол, който да показва, че в нея не е гласувано, че до момента не е гласувано. Знаете, че има карти за членове на комисията, имате карти за гласуване на избиратели. С една и съща карта за избирател не може да се гласува 2 поредни пъти. Имайте го предвид, когато да сменяте непрекъснато картите, които подавате на избирателите. Така, и ако смятате, че всичко е готово, председателят може да покани избирателите да гласуват и той да обяви изборния ден за открит. Така, как протича гласуването? Както и до сега, Алек изясни вече защо има 2 различни списъка. Българите, които нямат право да гласуват за Европейски парламент, са тези, които имат настоящ адрес извън Европейския съюз. Примерно, Турция, Щатите, вече Великобритания. Имайте предвид, че някои хора не знаят, че са
запазили постоянния си адрес в щатите, въпреки че са били само за един месец там или дори по-малко. И това е голям проблем. Те могат, при такъв проблем, те трябва да се обърнат към районната си администрация. Районните администрации работят. Така, за Европейски парламент има право да гласуват чужди граждани, разбира се, които пребивават тук, те пък нямат право да гласуват за българските парламентарни избори, ако нямат българско гражданство. Именно за това се налага двата списъка. От избирателите фигурира само в един списък. Както каза Алекс, той гласува само с хартиена бюлетина за списъкът, за изборите, за които има право. Документите. Лична карта при чужденците е един вид каквото ви дадат. Освен това и удостоверение за пребиваване в страната. Но при всички случаи чужденците трябва да бъдат вписани в избирателния списък. Това е избирателен списък за европейски избори, част 2. Ви търсите в първа част, търсите ги в втора част на чуждите граждани. Български граждани могат да гласуват само с лична карта и зелен паспорт, ако са родени преди края на 1931 година. Тоест това вече са доста малко хора, по един-двама в секция. Така, не може да се гласува с шофьорска книжка, с международен паспорт и каквото и да е друго, освен удостоверение от МВР, че личната карта е изгубена. Това също не може да се гласува с изтекла лична карта. Ако личната карта е изтекла, избирателят трябва да отиде до МВР, да я остави, да се подаде за издаване на нова лична карта и съответно да получи удостоверение, което да ползва при гласуване. Така, сега ми се иска, за да не разказваме надълго и на широко, кои хора не могат да се дописват в списъка, просто да обобщя малко, да обобщя един вид набързо и да ви кажа какво да правите, къде да търсите, когато някой го няма в списъка и поиска да гласува. Първото нещо, което трябва да направите е да го погледнете дали не е в списъка на заличените лица. Ако е в списъка на заличените лица, понеже има 4-5 различни случаи, това означава, че не може просто да му разрешите да гласува в общия случай. Тогава вземете методическите указания и от тях пише действие на СИК, ако точка 4.3. Действие на СИК, ако избирателят не фигурира в избирателния списък. Така, описано е много подробно, няма да предполагам, че няма да го запомните. Затова, ако избирателя не фигурира в списъка, просто вземете методическите указания, отидете на точка 4.3 в раздел изборен ден и вижте как можете да помогнете или съответно да кажете на човека, че не може да гласува. Така, говорим в момента за избиратели, които са вписани в заличителния списък. Значи това става, ще ви го кажа набързо, това са или хора под запрещение с психични заболявания, или хора, които стърпяват наказанието си в затвори и подобни учреждения. Хора, които са поискали удостоверение за гласуване на друго място, т.е. това са членове на ЦИК, кандидати и застъпници и наблюдатели, които съответно трябва да имат такъв документ, че са членове на ЦИК и така нататък. И хора, които са заявили, че ще гласуват в чужбина. Така, всеки от тях може да се установи, че има право да гласува, но погледнете в методическите указания какво трябва да се направи, за да може да гласува и да бъде вписан в допълнителния списък. Това не важи за хората, които ви донесат удостоверение за гласуване на друго място. Ако дойде избирател с удостоверение за гласуване на друго място, вие, ако карате да си попълни декларация
че няма да гласува на друго място, и удостоверението за гласуване плюс декларацията я прибирате и я закачате към избирателния списък. Дописвате го под чертата. Под чертата, значи все пак ви оставите място за печата и подписа на кмета, нали, не да пишете върху подписа на кмета. На достатъчно разстояние, след основния избирателен списък, записвате вписаните в допълнителния списък. Така, по подобен начин гласуват и хората в списъка на заличените лица, ако срещу тях пише МВНР. Това означава, че те са поискали да гласуват в чужбина, но по някаква причина са в България в момента. Така, те също гласуват без какъвто и да е друг документ. С изключение на декларация, че няма да гласуват на друго място. Запомнете, че колкото хора вписвате в допълнителния списък, толкова декларации, че няма да гласуват на друго място, трябва да имате. Кои имат право да бъдат вписани в допълнителния списък без допълнителни документи, освен тази декларация, която трябва да допълнят на място. Това са всички членове на СИК, съответно на тази СИК. Лицата, които управляват секциите, т.е. полицаите и техниците на СИЕЛ. Нямат право директори на училища, учители или охранители от самото училище, ако не са полицаи от МВР. Освен тях имат учениците и студентите, които обаче нямат постоянен адрес на територията на София. Това го запомнете много добре. Тоест, поглеждате на лична карта, адреса не трябва да е в София. Така, имат право да гласуват, ако ви донесат документ, който доказва, че те са в редовно обучение, със съответно заверен летен семестър за студентите, студентска книжка с това, че са записани за летен семестър, и пак казвам редовна форма на обучение. Учениците трябва да донесат бележник, в който да се вижда, че тази учебна година върви. Така, докторанти и други специализанти могат да дадат удостоверение от институцията, в която учат, обикновено университет или институт на БАН. Въпросното, във всеки един от тези документи вие трябва да запишете датата на изборите и гласувал. Без значение дали става дума за студентска книжка, бележник, гледате да не му съсипвате документа, разбира се. Нали? Не става дума за огромен надпис. Извинявайте в тази връзка, тъй като вече няма хартиени бележници, повечето студенти нямат книжка. Само в два института студенти, само в два университета студентите нямат книжка и трябва да се вземат хартиено удостоверение, като в неделя ще работят и двата университета, които имат електронни студентски книжки. Електронната студентска книжка не е документ, вие на нея не може да напишете, че е гласувано. По същия начин, тогава ученикът ще трябва да се сети по-рано, за да си вземе от канцеларията на училището удостоверение. Действително това не е помислено. Би трябвало ученическа карта, в която е записана обаче за коя година, да върши същата работа, защото тя е официален документ, с снимка на лицето, с печат на училището. Така че ученик с карта от училището си би следвало да напише някъде на гърба, пак отново трябва да напишете, че е гласувал. Ако имате съмнения, има ли право човека да гласува, звънете в РИК, преди да го допуснете. И при всички случаи, дописвате ли някого, още веднъж повтарям, попълва декларация. Хората, които са с увреждания, имат право да гласуват на територията на целия РИК, в който по принцип гласуват. При това не е необходимо да носят документ от ТЕЛК. Знаете, че във всяко училище има инвалидна секция. Но всеки човек, който има затруднение в придвижването, съзрението и така нататък, има право по преценка на председателя на комисията да гласува в която и да е секция. Може да не е инвалидната. И не случайно пред инвалидната, ако има опашка от 20 души и някой не се чувства добре и трудно се държи на краката си, ще
няма проблем в това. Ако адресът му е на територията на същия 23, те обикновено отиват в същото училище. Аз честно казвам, не съм попадала на случай някой да гласува в съседно училище. По преценка на председателя на комисията, го дописвате в списъка. Едно въпросче. Да. По отношение на хората с увреждане, след това, което обясняваш. Единствено и само председателя на комисията преценява дали лицето е с такива увреждания или... Ако председателя, ако секционната комисия има разногласие, може да вземе решение с гласуване. Появява се възрастен човек. И председателя казва, няма да гласуваш, няма да се разправим, достатъчно работа има. И това не е бора. Достатъчно, да речем. Ако от комисията кажат не, нека да гласува, гласуват набързо, съставят протокол и човек гласува. Човек може да се оплаче в РИК също. Това също е проблем. Да, аз мога да споделя реален случай от предишните парламентарни избори. Имаше такъв случай. Дойде в 104-то училище една дама. Съответно, председателя на свитците, където тя искаше да гласува, отказа. Обадихме се в РИК. Госпожа Витанова каза, че жената трябва да се отиде да си гласува по последния адрес, където е в секцията на другия крайен квартал. Само отбелязвам. Така че много е важно председателите да знаят това, което вие смятате за правилно, решавате го, законът предвижда възможност да бъде обжалвано. И това, което госпожа Табакова ви казва в момента, е важно да го знаете, защото много хора, които са възрастни, нямат телк. И реално за много хора няма нужда да гласуват в други секции, всъщност има такава необходимост, може да бъде взето решение от вас. А те дописват ли се в списъка? В допълнителния списък. Разбира се, че се подписват. И декларация попълват. И декларация обаче, да. Имайте предвид, че хората, които попълнят декларация, това доста време се следи от... Затова и предавате на РИК избирателните списъци с декларациите. Значи, ако има човек, който е вписан без декларация, виновно сте вие. Това е ясно. Затова бъдете така добри, да надавате човека, който си е подписал декларацията, че няма да гласува на друго място, и той да си я подпише, съответно той да си носи наказателната отговорност, ако гласува на две места. Иначе контрата остава във вас един вид наказанието е за комисията, който го е допуснал да гласува, без да попълни декларация, че няма да гласува на друго място. За разлика от вас, избирателите не са длъжни да знаят избирателния закон. Вие обаче сте длъжни, защото сте длъжни. Тук искам да добавя, че при попълване на декларация не е необходимо съответното лице всичко в декларацията да е записано собственоръчно. Подписа трябва да бъде на лицето. Иначе текста в самата декларация, имена, ЕГН и така нататък може да бъде записано от друго лице. Да, факт е. Вижте, ние трябва да помагаме на избирателите. Хората за това си плащат данъците на държавата, за да може държавата да ги улеснява в гласуването. Ние получаваме пари всъщност от данъците на избирателите. Държавата сама по себе си няма пари. Тоест, ние сме задължени да помагаме на избирателите. И без това активността е много ниска, нека да не отказваме служебно хора да гласуват. Прекрасно знам, че има хора, които идват нарочно, за да се заяждат или късат нервите. Но в общия случай не е така. Помагайте на хората. Има хора, които просто са объркани, по-трудно се ориентират и така нататък. Действително, ви моля да се отнасяте с уважение и внимание към хората, които са дошли да... не да ви създават проблеми. Напротив, те са дошли за да гласуват, а ние сме тези, които трябва да направим така, че проблемите да са по-малко и нека не подозираме всеки избирател, че, как да кажа, че е фалшификатор и така нататък. И сега последно. Имат право да гласуват в секцията си. И хората, които имат настоящ адрес в секцията, просто са пропуснати от списъците.
И това беше честа практика преди, обаче цикъла на избори от 21 година насам да се завърти. Аз последните години не съм чувала избирател да е пропуснат просто така. Най-вероятно или гласува в съседна секция, или дори използва по-стара лична карта с друг адрес, защото помързи да се отиде на адреса, който му е в момента. В такива случаи, понатарете да си проверим или на страницата на ГРАО, или чрез СМС, къде трябва да гласува. Вие можете също да пуснете СМС, ако така или иначе ще ви предостави името си и първото си име. Така, и ако всички тези неща не искате да ги направите, или пък съответно на ГРАО сайта се е бъгнал заради много търсене или нещо подобно, можете да звънете на районната администрация. Не дейте да дописвате хора, които смятат, че района им е в тази секция, просто е така. Нека да направят проверка в ГРАО. Така или звънете на районната администрация. Ако има такъв човек, той също попълва декларация, че няма да гласува на друго място и го вписвате в допълнителния списък. И тук ще се появи проблем, нали, заради двата списъка. Значи работата е адски много. За мен двата списъка трябва да се проверяват паралелно от двама души седнали на тях. Не ги делете, не ги правете 4 списъка, както обикновено се прави в големите секции. Няма как 4 души от секцията да се занимават с 4 списъка. А ако няма хора, списък самичък не работи. Затова не ги делете списъка за евроизборите и за народно събрание. Двама души едновременно проверяват списъка и така най-лесно преценяват дали да му дадат да гласува, ако иска на машина, дали две хартиени бюлетини и така нататък. Ако има проблем, оставете според мен председателя на комисията да се оправя с проблема, дано да е компетентен и продължете гласуването. Ами не, това сериозно ви го казвам, освен да се случва, че хора застъпват като председатели в самия изборен ден. И дано не са нови. И дано са мирали някакво нещо. Тези неща не зависят от нас, това са 6 политически сили. Така, за хартиеното гласуване. Има 4 листи за хартиено гласуване. Точно как се извършва. Така тук пропуснах част от презентацията, което не мисля, че е как би трябвало да изглежда секция, но всичко това е описано в чек-листовете и в методическите указания. Така, отиваме на чек-лист за хартиено гласуване. Виждате как са описани действията. Общо заето, откъсвате пред избирателя бюлетината, не давате се къса предварително, вие както си решите, но това не съм ви го казала. Така, сгъвате я. Показвате на избирателя, че правят, сгъвате. Втората бюлетина. Едната синя, нали, другата зелена, по същия начин. И му подавате бюлетини. Не му подавате бюлетините, подавате ги, за да им се постави по един печат. Избирателя влиза, гласува, връща се с двете бюлетини, поставя им се печат, откъсва се отрязъка на едната бюлетина, има отделни кутии за отрязъци. Една за евроизбори, една за народно събрание. Това е големия проблем, че всичко трябва да делите на две. Във всеки един от процесите. И когато давате бюлетини, когато проверявате списъци, когато давате бюлетините, когато те после ви връщат бюлетините. Значи отрязъците на хартиените бюлетини се поставят в две различни кутии за отрязъци, съответно ЕП или НС. Ако нямат кутиите, искам да ви кажа, че урните, ако имат само на лицевата си страна ЕП и НС, не съм ги виждал още. Служете си на гърба. Избирателят трябва да вижда кое е ЕП и кое е НС, но вие също трябва да виждате. Това е много дълго време. 13 часа няма как да бъдете концентрирани през цялото време. Просто се опитайте някакси това да се случи, да не стават грешки. Така, след като откъснете отрязъците и ги поставите в правилните кутии, му подавате бюлетините и му казвате синята в ЕПА, зелената в НС. И някой стои на урните и много внимава това нещо да се случи. Така, за машинните бюлетини е още машинното гласуване е малко по-добро. Не малко, то всъщност на всички избори е така.
пак казвам избирател, който има право да гласува и в двата избора, му казвате, че предварително ще трябва да отговори на машината за един или за два избора, ще гласува и после не може да се върне. Тоест, ако иска за двата, да си отбележи още в началото. И освен това му кажете да изчака да бъдат отпечатаните двете бюлетини, да изчака звуковия сигнал и тогава да ги вземе от машината. В противен случай принтърчето на машината блокира. Така, след което сгъва двете бюлетини. За евроизбори бюлетината е малко по-къса с 3 см. За Народно събрание е по-дълга. Вие поставяте, комисията поставя печати на гърба на машинните бюлетини. Тогава на избирателя и му казва късата в урна за ЕПА, дългата в урна за НСА. И това е най-големият проблем, защото сега избирателите ги слагат в една урна и те не се различават кой знае колко. Гърба има еднакъв, само дължината се различава. За мен това е най-възможният момент за грешки на тези избори. Машинните бюлетини да бъдат разменени и да попаднат в урна не за правилни избори. За евроизбори да попадне в Народно събрание или обратно, както и две бюлетини да бъдат пъкнати бързо в една урна. На урните трябва да седят хора, които, да го кажем, не влеят. Разбирате ли? 3 минути на внимание, като говорите по телефон или нещо такова, е напълно достатъчно, след като да ви се даде доста проблеми. Мен е ясно, че 13 часа никой не може да бъде напълно концентриран. Направете така, че да се въртите в комисията и не поставите на урната хора, които... В много комисии има хора, които се виждат, че не стават не само за тази и за никаква работа. Имам въпрос, докато говорим за това. Урните са регламентирани и знаем как изглеждат. Ако ги маркираме с зелен скотч и с син скотч съответно, това би ли било нарушение? Не, то няма да бъде нарушение, но толкова да види голяма част. За аудиторията, извинявай, че късам. Ако на някой обучението му е било достатъчно и не представлява интерес, всеки е способен да си тръгне. Когато говорите, не се чува въпроса, а не се чува и отговора. Ако консултацията не се направи добре, аз не се говори добре. Защото гледаме екрана. Защото сменям, защото това са особеностите на тази зала. Така, безплатните неща никога не са добри. Това е положението. Въпросът от господина беше, ако кутиите бъдат маркирани с син и зелен скотч, така ли? Въпросът е дали това препятства по някакъв начин провеждането на избори. При положение, че не закрива избирателната кутия, това не може да е нарушение на изборния кодекс, значи трябва да се подготвите вие зелени и сини скотч, някой може да каже да домахне, защото тя вече не е организирана. Има големи надписи ЕП и НС. Надявам се да се различат. Ето тук може би е един хубав въпрос. Ама те просто вие сте там, за да ви давате да бързат. Значи, листовете да се кутията и казвам, смените хората, защото концентрацията не може да се запази за 13 часа, нека хората да се въртат на различни позиции, но по никакъв начин. И ако попадне бюлетина от единия вид избор в другата кутия. Ако попадне това при броенето, следва да се отразява. В смисъл, след като сте си преброили бюлетините от единия избор, така, ще стигнем и до там. Няма никакъв проблем. Бюлетина, която е попаднала за друг избор, след това да бъде отразена в правилния избор. Но при машините трябва да се внимава много. Може ли малко по-тихо?
Казва, че при машините бюлетини, в урната за машини бюлетини, трябва да се внимава много, защото аз не вярвам, че вечерта късно вие ще обърнете внимание дали пише Европейски парламент или Народно събрание на бюлетината, на машинната бюлетина. Другите са ясни. Те са сини и зелени и много ясно се вижда коя е за Европейски, коя е за Народно събрание. Аз очаквам да има объркани бюлетини, основно в машинните бюлетини. Внимавайте, това мога да ви кажа. Само това, ако се случи, т.е. ако тук пред вас е пусната бюлетината, вие сте отбелязали грешката, напишете си на един лист, после тази бюлетина да си знаете, че ще я търсите. Така, пак казвам, ако има нещо неясно, може да си го намерите в методическите указания на страницата на ЦИК. Въпроси? Няма толкова ясно обяснено. Тук има въпрос. Ние нямаме право да виждаме избирателя коя бюлетина и не може да преценим коя е по-дългата по ЕКС-та. Той трябва да си провери коя е за ЕП и коя е за НС-та и да се избере правилно. Но ако той иска умишлено да ги бърка, какво правим? Това е добър въпрос. Ако самия избирател умишлено постави бюлетина от единия вид избор в урната за другия вид избор. Първо, вие много трудно бихте могли да разберете това, ако бюлетината е добре сгъната. Това, което Надя каза и това, което ЦИК са дадали като указание, при преброяването, като видите просто, че бюлетината е от едната кутия, но се отнася за другия избор, слагате си я при другите бюлетини и я преброявате коректно. Така че, дори да видите реално, че някой го прави това нещо, обяснявате на човека, че той или тя трябва да следи за това къде пуска бюлетината, но не възпрепятствате избирателя, ако той решава да провокира. По-добре го оставете да си пусне грешната бюлетина и после ще я преброете коректно. Този, който поставя печата при всички случаи, понеже двете бюлетини са една до друга, когато поставя печата, той ще види коя е по-дългата. И поставяйки печата, може да му подаде по-късно и да каже тази кутията е по-дългата в кутията не са. Дали избирателя ще чуе обаче, това е. Да, не е нужно да влизате в конфликт с избирателя, защото ако има провокация, по-добре да го оставите да си направи провокацията и после вие да коригирате. Виждам въпрос там, но господина беше преди вас, кажете вие. При мен не е въпрос за сметената на урните. Тази година голяма част от урните, които са поръчени, са много тънка и мека сплава. И трябва да се внимава с тях, да не се изчупи. Да се внимава сериозно. Да, много е тънка и трябва да се внимава да се пазва, да не се чупи. А можем ли да си поръчаме друг? Ако се случи да Ако се щупи кутията, обаждат се на общината, по принцип би трябвало да има резервни. Трябва да има резервни урни във всяка секция. Там имаше въпрос. Значи няма проблем. Искам да питам за протоколите накрая. Защото знаете в края. И може би е добре да... Хайде към протоколите. Добре, още един въпрос, последен въпрос на госпожата. Да, само за бюлетините от машината. При положение, че едната е 3 см по-дълга, като се сгънат на 2 само сантиметър и половина. Едната сгъната е квадратна, другата е кръгълна. Така ли се получава? Да. Едната сгъната е квадратна за европейски. Ето и това е много важно. При повече същност може да изглеждат идентично. Това вече не е. Браво. Ако не изгледате правилно от средата, този ефект а човек е изгъва, виждайки, той няма да постави на маса, да не би внимава да изгъне и така нататък. Така че, действително, аз ви казах, действително, че няма повече да тези. Добре,
Моля ви, никаква паника. Това се е случило и друг път, 2011 година. Често казвам, за първи път тогава съм се притеснявала дали ще успея да гласувам. Да, гласувах към 9:30. Местни избори, президентски избори, плюс референдум. Това беше проблем. Хората се прибраха в четвъртък, членовете на си. Така, последните, разбира се, тези с грешните протоколи. С правилните протоколи всички се прибират преди понеделник номер. Добре, всички ръководни кадри да направят така, че понеделник да има свободен ден по възможност. Това мисля, че са ви предупредили. Дори да се преберете понеделник в 2-3 часа през нощта, останете да си починете, пазете си здраво. Край на изборния ден. Ако видите, че има голяма опашка, още в 8:15 се убедете в Рик и кажете, че опашката е много голяма и едва ли ще мине до 9 часа. Почнете да тормозите Рик постоянно. Ако има журналисти някакви наоколо да се шурят по коридорите, кажете им да свършат нещо полезно и това да го излучат в репортажи, за да подсетят си, че трябва да се готвят за решение за удължаване на изборния ден. Разбира се, при ниска избирателна активност всичките ми подобни опасения са излишни. По принцип, в 8 часа, нека да е в 8:03 минути все пак, да бъдат малко толерантни към избирателите, председателят на комисията или посочен от него член на комисията излиза пред избирателната сесия и ако има опашка, т.е. избиратели, които желаят да гласуват, събира личните им карти и ги внася вътре в изборното помещение. И след това, след 8 часа, допускат само избирателите, които са стигнали до 8 часа пред секциите. нещо от практична гледна точка в личен план към всеки един. Ако нещата изглеждат така, т.е. се получат така, както изглеждат в сложност и продължителност на целият процес, който има в къщи надуваема якичка за сън в транспортни средства, вземете си, няма да съжалявам. Не се изглежда да
Нарики и отделите. И по-хубаво. Така, след това, като сме тръгнали в по-несериозната част, предполагам, че ще успеем да осигурим някаква храна и вода, но в всички случаи това не е достатъчно за 13 часа, както и особено за хората, които ще предават протоколите. Така че предвидете си, все едно ще отивате на дълъг изглед, бюфетите в училищата по правилно не работят по време на изборите. Но в зала Триадица има осигурена храна. За армеец. А къде ще носим бюлетини? Армеец. Там даже кафе имаше преди. Всички ли там ще носим? Всички, да. И отговорността. Там поне залата е голяма. Все едно това за решение на които не може да влияе. Така, след като приключите изборния ден, трябва да изключите машината, да отпечатате, преди да изключите, да отпечатате финален протокол от машината, който ще ви покаже само колко души са гласували. И след което вече започвате да попълвате протоколите. Преди да отворите урните, трябва да попълните двете части на протоколите. Отварям в момента електронния протокол, който е за 23 дния. Един за хартия и машина. Ако сте в служебна секция и само хартия, просто не слушате това, за което ако сте в служебна секция, протокол ви представлява частта само за хартия. Все едно машините не съществуват. Така, не знам доколко виждате, можете на телефоните си да отворите в ЦИК обучителен протокол и да гледате там. Така, би трябвало това да ви е попълнено в протокола. Ако не, трябва да си знаете мира, секцията. Вие си знаете малкия номер на секцията. Номерата на секцията започват с 23 или 24 в зависимост от мира. 46 означава София. Следващите две цифри са райони. Примерно 01 е за Средец, 02 за Красно село, 08 за Изгрев, 10 за Триадица и така нататък. И последните три позиции в номера са секцията. Т.е. ако е 5 секция е 005, ако е 15 е 015. 125 съответно вече ще са попълнени всичките. В община Столична, населено място София, кметство 23 и 24 мир, не знам дали всъщност няма кметство Бистрица или нещо такова в 23 мир. Административен район, знаете си района, дали ще пак Изгрев, Средец, каквото иде, държава България, населено място, там не попълвате, защото е в България. Записвате имената на членовете на комисията, по-добре 3 имена. До тук е това нещо. Един кадърен председател ще го направи много преди края. Така, изборът започна в 7 часа. Ако не сте се обаждали на РИК за забавяне и да сте отворили в 7:15, пак си напишете 7 часа. В смисъл, това не е толкова важно, това не зависи резултата на изборите. И завърши в колко пожелавам и да завърши в 20. Хората, които присъстват, пак казах, тук вече може да имате и кандидати, освен представители и застъпници, може да имате журналисти и анкетьори. Така, част първа се попълва преди да отворите урните. Не бързайте да отваряте урните. Брой на получените бюлетини, това също може да се попълни много по-рано преди края на изборния ден. Обикновено са точани, 5 точана 500. Няма нужда да ги броите. Служебните секции примерно ги дадат на 150 или 75, но там и да ги преброят не е голяма загуба. Всяка една нула обаче, която напишете тук, която реално не е нула, ще ви направи протокола грешен, че имате проблеми в РИК. Запомнете, че в протокола няма нито едно число, нито една цифра, която да е без значение, защото ще ви върне към, ще ви сложи в групата на неверни протоколи, на проблемни протоколи, което ще ви забави допълнително. Не само това, дава възможност в РИК протокола да бъде преправен, а как ще бъде преправен, изобщо нямате идея. Предвид, че РИК се доминира твърдо от ГЕРБ и ДПС и това са
хора сработени от години, гаранции, че няма да бъде преправен в наша полза. Просто това ви го гарантира. Така че всяка минимална грешка в протокола давате възможност след това протокола да бъде преправен директно в наша вреда. Т.е. резултата на изборите да бъде лесно фалшифициран в някаква степен. Не казвам, че рите са престъпници по никакъв начин. Действително има изключително добри изборни специалисти. Тяхната идея е възможно най-бързо да приключат изборите. Но все пак, от вас зависи, ако протоколът е правилен, в РИК той се остава така и всъщност имаме коректно считане на резултатите от изборите. Преправили се в РИК, вече нещата не се знае как ще изглеждат. И затова всяка стойност е важна. Много ви моля да мислите. Тук става дума просто за една елементарна аритметика. Имате един брой избиратели, имате брой бюлетини, имате хора гласували на машината, всичко някакси трябва да излиза. Не може да сте получили 500 бюлетини, 100 души да са гласували и вие да напишете, че 200 бюлетини са ви останали неизползвани. Къде са останалите 400? За салфетки ползвани или какво точно? Разбирате ли? Просто правете сметка това, което пишете в протокола. Има много ясно физическо изражение. И трябва само мъничко да внимавате, за да ви излезат въпросните контроли, които всъщност са много логични. Така, броя на бюлетините, които вписвате в точка 500, след това трябва да са били верни на сумата от сгрешени бюлетини и този образец на останалите в кочаните, плюс тези на намерените в кутията. Тоест, ако имате 500 бюлетини, 300 са ви останали неизползвани, една ви е залепена за образеца, една сте паднала и изсапана, т.е. има още общо 2 такива бюлетини, които не са използвани, ставате 302 бюлетини от получени 500. Това означава, че трябва да намерите в кутията 198, за да се получи 500. И подобни сметки си правете в главата още докато се борят или пък на лично хартия. Така, данък избирателния списък. Избирателният списък част е 1. Взела съм за евроизбори, това няма голямо значение. В протокола за Народно събрание просто няма част 2 на избирателния списък. Част 2, това са чуждите граждани, както споменах. Така, това са данни от събота. В точка 1 записвате това, което сте получили още в събота от районната администрация, т.е. преди чертата. Там пише, примерно, последния номер е 685, пишете 685 в час 1. В час 2 направо почва да пише. Така, част първи, така, нека да са получени 500 бюлетини, както споменахме. Част първа 685 избиратели. Част втора 5 избиратели. Така, сумата 690. Пак казвам, това са хората без вписани под чертата. Така, вписани 10 души, да речем 5 комисия, 5 студенти. Това означава, че трябва да имате 10 декларации. Пак ви казвам, иначе вие сте виновни, че сте допуснали хора, които нямат право да гласуват. Главите са от рода на 500 000 лева за това. Сега не знам при общо отговорност от цялата комисия какво би се получило, но това са излишни продукти, които няма смисъл да си създавате. За това нещо се следи. За хора, които са гласували 2 пъти, се следи от информационно обслужване от доста години назад. Така, брой на положените подписи. Брой на положените подписи, аз не съм чувала в някоя секция да излязал колкото трябва да бъде. Защото много често избирателите се подписват на 3-4 полета, други имат някакви мънички подписи скрити на някъде и така нататък. Така че това е число, което вероятно ще претърпи промяна. Вие трябва да си ги изборите и примерно нека да са 400. Нека да се преброили 400. И сега вече идва ред на отварянето на урните. Според методическите указания, първо борите хартиените бюлетини. Няма голямо значение кое ще е първо, което е второ, но ако карате по методически, според мен е достатъчно
удобно. Преди да отворите урните, махате всичко от обикновено събрани 2 чина или 4, нали, да няма, най-важното забравя да кажа. Преди да отворите урните, неизползваните бюлетини и тези, които са унищожените образец, сгрешени и така нататък, трябва да се опаковат и да се преместят, за да не може някой да допълва бюлетини в урна. Или просто да ги пъка някъде, където и да е. Така че те трябва да се опаковат в плик, плика трябва да се запечата, подпечата и така нататък. Така, дойде време, на масите няма химикалки, изсипвате хартиените бюлетини. Така, ето част пропуснах, че брой на неизползваните хартиени бюлетини от 500 примерно 398 и 2 унищожени. Така, отваряте, както споменах, отваряте вече урните, първо преброявате всички бюлетини и това число трябва да ви бъде равно. Това, събрано от неизползваните и унищожените, трябва да ви е равно на броя на получените. Много важно контрол. Не се ли получи тя, целият ви протокол става грешен. Много често забравяте образеца или ако някой просто е смачкал бюлетина или изгрешена бюлетина, направете така, че тази контрола да ви излезе. Тоест, помислете какво се е случило и си ги намерете бюлетините където са. Съответно, някой, ако изсапа бюлетина, разлее кафе, да няма хвърли в кошчето в никакъв случай. Тя трябва да си остане, нали, ясно е, че е унищожена и няма никакъв проблем в това. Така, за да, ако сте се сетили за всички бюлетини, които са унищожени, при 500 получени бюлетини, 398 неизползвани и 2 унищожени, би трябвало да имате 100 бюлетини в урната. Мисля, че това нещо е ясно. Да. Има въпрос. Има и такива избиратели, които сте влезли вътре, ще вземе си приберете 2-3 бюлетини и си ги сложи от джоба, никой няма да види. Няма как да това няма как да стане. Обаче, ако избирател, това е добър въпрос. Ако избирател откаже, нали, вие му давате 2 бюлетини, той излиза от урната и казва, да му се не няма да им гласувам на тия, взима си бюлетините, не е смисъл хора, които правят скандал и има най-различни. Имаше една дама изява машина бюлетина, нали? Той си ги държи 2 бюлетини и казва, няма да гласувам, взима си ги и излиза. За това нещо си напишете протокол. 2 бюлетини са откраднати от избирател, той не е гласувал. Това е. Вие може да помолите да ви напише, че е сгрешени да ви остави, но ако това се случи, няма проблем. Опишете го протокола, който обяснява защо имате 2 бюлетини по-малко. Това са редки случаи, все пак, надявам се. Не всички е бюлетини. Дните е трудно, те са големични. 6000. Така, стигнахме до недействителни бюлетини. Преброихте, че имате 100 бюлетини. И сега трябва да ги разделите. Разделите на неподкрепя. За мен трябва човек, след като ги преброите, че са 100 примерно, трябва много внимателно, една по една да ги подреждате по местата и вместо на няколко пъти такова превъртане да става. Така че член на комисията отваря бюлетина и поглежда първо дали е действителна. После ще се справим защо може да е недействителна. Дали е за НПН или за определена партия. И си прави копчинки, 1, 2, 3, 4, направете си листчета, на които да пише 1, 2, 3, 4 до 30 и няколко, колкото са партиите, за да поставяте там бюлетините. И внимавайте човека, който поставя бюлетините, дали е слага на правилната копчинка. Бюлетина, която не е на правилната копчинка, много лесно ще се отчете след това погрешно за партията. Това е много важно. В коя копчинка се поставят бюлетините. Така, след което преброявате недействителните и ги вписвате в протокола, бюлетините не подкрепят никого и после гласовете по партии. Така, ето точно 6. Недействителните гласове, примерно 100 нека са 2, не подкрепям никого, нека да са 8. Така, и продължаваме
продължаваме вече с гласовете по партии, на отделните купчинки. За да ми е по-лесно, ще напиша, че са гласували само за 3 партии. Изписвайте нулите, макар че няма да ви даде грешка протокола, ако не ви е изписана нула, но това е електронният протокол. В хартийния нулите нека да се изписват, за да няма дописвания. Ако няма нула, дописвания са възможни. Така, примерно записваме, че нашата коалиция има 50 гласа. ГЕРБ, например, има... Така, тогава в партия на зелените да им сложи 19 и на БСП примерно 20. Защото напоследък много лошо се представя, даже почвам да ви става мъчно за тях. Така, след което тези цифри, които за съжаление няма да се числа, които няма да се четат, трябва да ги съберете с калкулатор. Не се опитвайте 30 числа, 30 няколко числа. Да събирате 0, след като сте работили вече 14 часа. След като сте работили 14 часа, повярвайте, че 7 и 8 понякога е 17 и така нататък. Случва се. Да, или 31, 11, 40 или каквото и да е. Калкулатор на 2 пъти сметното. Така, аз още при записването се надявам да са 90. Така, и тук записвате 90, с което се смята, че сте преброили гласовете. И сега трябва да преброявате преференциите. Преференции, слава Богу, ползват почти само коалициите, но не е точно така. Преференциите за мен трябва да се отчитат, след като изборния кодекс дава право на избирателя, не може някой член на комисията да не му даде, да му вземе това право. Особено при нас за коалицията, знаете, всяка партия си държи и така някакси си мери стойността. Те се записват в точка 10 коалициите. Виждали ли сте приложението, с което КИК ви предлага да се преброят? То е доста хитро приложение. Ще го увелича малко. Така, знаете ли как се използва? Да, използват. Така, значи взима се купчинката, примерно на нашата коалиция. И един човек чете преференциите, а двама души, независимо един от друг, ги вписат последния начин. Така, както виждате, тук има доста кандидати. Нали? И примерно, за първия, само че така. Този, който чете, примерно казва преференция 101, вие отбелязвате 1. Следващата пак е за 101. Отбелязвате. Сега не са зелени кръгчета, отбелязвате си го с химикалка. След това, примерно, следващата бюлетина е за 107 номер. Отбелязвате едното на 107 номер. С PDF не ви е много лесно. Така. И така са всичките бюлетини. Да приемем, че това не е било за нашата партия, а примерно, че има 5... така... че има само 5 гласа, не 5, нека да са 10. И какво правите след това? За първия броите 1-2, нали разбирате? Първата се отбелязва тук, втората тук, ако има трета, тя ще се отбележи тук. И числото ви показва колко са преференциите. Вече не се налага да броите, вие виждате примерно, че за първия са 7. В случая 5 преференции. Така, втория няма да речеме. Номер 7 има 1. Номер 6 да речем също е 1. Така, това го правят двама души едновременно, за да се сравнят след това резултатите. И се вписва в протокола. Така ние имахме 50 гласа. Така, и
Тези 50 гласа как да ги разпределим? Да речем на първите 5 да сложа айде по 9 преференции. Ако сме ги преброили, а не в смисъл, нека да се преброим, че първите 5 имат по 9 преференции и без преференции от ЦИК твърдят, че не се броят, а от 45, а от 50 гласа вадите сумата от преференциите. Тоест без преференции останат 5. Така, и това се прави за всички останали партии. Така, и след като приключите и с преференциите за всяка партия, сега ако някоя партия твърди, че не иска да се борят гласовете, може би трябва просто преференциите, може би трябва да напишете 0, не знам. Но така иначе членовете на комисията, пак ви казвам, според мен нямат право да премахват преференциите на хората. Така, приемаме, че сте описали преференциите на всички партии, след което проверявате дали всичките ви контроли съвпадат. Контролите, които трябва да съвпадат, аз ще пусна този протокол в момента да направи проверка, той ще покаже, че протоколът е грешен. И ще ви кажа защо. Също той ще ви каже. Протоколът казва, че числото по точка 3 трябва да е равна на сумата по точка 5 и точка 11. Така, точка 3 беше брой на гласувалите избиратели според подписите. Понеже ние проверяваме в момента само хартийните бюлетини и не сме вписали колко машини сме намерили, затова е грешно. Но ето го, то ви изписва. Разбирате ли, вие ще си го намерите. Нали, числото 3 трябва да е равно на сумата от числата по точка 5 и 11. Поглеждам 5, където сме написали 100, 11 има 0, явно, че има грешка, защото още не сме стигнали до там, не е проблем. Така, точка 8 партия трябва да е равна на сумата от числата еди кои си, т.е. на преференциите. Не съм отбелязала, че без преференции, примерно където написаме един глас на ГЕРБ, че е един. Разбирате ли, то ви показва абсолютно навсякъде какво трябва да направите. Редовно преференциите без, комисиите забравят да ги впишат. И това дава основно грешен протокол. Така, т.е. проверявате, връщате се и виждате в гласовете. Така, на партия Зелените под номер 20 има 19 гласа. Същото трябва да показва в преференциите на партия 19. Не беше 19, на 20 Зелени. Така, да приемем, че сме преброили тук една преференция, тук трябва да са 18. 1 и 18, 19. Броя на преференциите трябва да отговаря на броя на гласовете, за да ви излезе протокола. Не е много сложно. Естествено, че колкото гласове има, същото трябва да го пише за преференции, при положение, че имате и графа без. Ако няма преференция, ако по някаква причина не сте ги броили, което пак казвам, че е нарушение, просто напишете броя на гласовете поне без. Ще излезе гласовете, няма да излезе преференциите. Но това е в някаква степен фалшификация на изборите. Но това са и указания на РИК да се подписват преференциите с цел да излезе поне гласовете. Не знам дали разбрах. Това е шестойна работа. Така, по същия начин за машините бюлетини. Има един въпрос. Да. Тук говорим за електронни протоколи, трябва да получим образци на хартиен носител. Абсолютно същия. Добре. Въпросът беше, че коментираме електронни протоколи, госпожата пита за хартиените и затова че са абсолютно идентични. Като графи. Когато работим на място, работим само с хартиен носител. Можете и можете да работите и на хартия, и електронно, ако имате такава техническа възможност. Ако сред вас има хора, които имат възможност да вземат компютъра, да си пуснат интернет през телефона, могат да работят и онлайн. Това направих аз на предишните избори.
Може с личен лаптоп, няма никаква пречка. Отваря го на телефона? Отваря го на телефона, там е по-трудно да се работи. Вижте, значи по мои бегли сметки, към 30-40% от секциите ползват електронни протоколи на предишни избори до момента и съответно се прибират доста по-рано вкъщи. Сега, ако нямате техническа възможност да използвате електронни устройства, работите с черновата. На протокола на хартия контролите също са написани като текст. Тогава обаче нямате лукса на това системата да смята вместо вас, а вие трябва да го правите ръчно. А вие попълвате черновата? Въпросът беше дали може да се попълва протокола първо с молив и след това с химикал. За черновата, да, няма проблем. По принцип и за дълбата няма да ви върнат, но избягвайте, защото после може да се наложи да правите корекции върху дълбата. Черновата е за това да можете да я напишете и да драснете колкото се налага. Дълбата е хубаво да е прегледна, за да може да отидете и да я предавате на РИК, да стане по-лесно и по-бързо. Но които са предавали от вас, знаят, че много често се налага да се правят корекции там на място. Които са абсолютно незаконни между другото. Втори въпрос. За личен лаптоп има някаква процедура, примерно в инструкция, Не, няма пречки, вие сте и длъжностни лица, закона ви задължава да спазвате определени правила, но това да си носите лични електронни устройства, поне доколкото на мен ми е известно, не е противоречи на закона. Ако някой твърди друго, ще го помоля да посочи нормативен текст. Аз мисля, че на телефона също ще стане достатъчно. Друг въпрос давам става? Да, става. Въпросът е дали, ако се води електронен протокол, дали може да се разпечата същия и той да бъде предаден. Не може да се случи. Той е един вид чернова, която ви посочва грешките. Първо, че няма абсолютно част, вие там нямате и принтер. Всъщност. Имате копирна машина. Тя се може да работи като принтер, но... Всъщност може, но това е... Не трябва да се разпечатва нищо. Използвате си протокола, който ви е даден в комплекта с документи. Дълбата е една единствена, използвате нея. Аз искам все още да си задам моя въпрос, и ще стигна на този въпрос. За печатането на протоколите накрая. Не знам, че много хора искат протокол за моята партия, за твоята партия. Това за мен като човек, който се бори, нали, за топчето, както си изразявам. С лаптоп съм го правил 2 пъти и много чисто, изрядно спестява време. Но печатането на 10 протокола ми губи изключително много време. Имате предвид копирането на... Може да се спести, намали и как? Нямате право да вземете, нямате право да нарушите правата на гражданите, нищо, че сте длъжностно лице. На секундата ще ви пуснат в жалба в РИК и ще бъде уважен. Ще ви върнат после да им дадете копия. Аз съм ще ви върна да им дадете копия, защото нямате право да им намалявате правата. Като добавите на мен, бъдете сигурни, че ще ви върна. Нищо, че сте от нашата партия. Нямате право да отказвате протоколи на хора, които имат право да ги книжни. Без значение, не на по двама, нали, ако има двама представители на една и съща партия, но ако има представител, застъпник и член на комисия, партията си получава 3 броя протоколи или коалицията и няма никакъв проблем в това. Да не говорим, че в нашия случай те могат да бъдат предназначени точно 3 протокола, едно за ПП, едно за ДСБ, едно за ДБГ. Не се опитвайте да намалявате правата на гражданите, на участниците в изборния процес. Това може да доведе само до ваши административни наказания. Ще се забавите малко. Не е проблем. Много време. Това е право. Да се опитам да отговоря на господина, да се опитате да оптимизирате колко копия на протокола ще ви трябват. Все пак не забравяйте, че копирните машини са достатъчно технологично напреднали. Като сложите един лист, може да зададете броя на копията. Не се случва... 30 партии. 30 партии до сега не са събирали представители във всяка секция. Мисля, че са някъде средно около 10 копия, които въпросът. Това не е точно въпрос, по-скоро консултация от предишния
чуе от помещение с сервер, който е по-продуктивен и печата бързо. Тоест това е сервер на училището. Понякога не. Зависи от директора на училището дали е склонен да съдейства. Значи при проблем веднага казвате на представителя на общината, който ви насочва към друга секция или към служебен сервер на училището. Училището не е задължено да ви помогне за копиране на протокола, някой помага на добра воля. Да. Отново във връзка с копията на всеки един член или представител, който присъства, необходимо ли е на абсолютно всяка страница и председател, и заместник-председател да се разписват? 3 подписи и печат на секцията. Те са в правото си да ги получат. Ако ги изискат, да направят. Ако не ги изискат, може да се разсеете. 3 подписа и печатаните пред на страница или за целия протокол? На страница, разбира се. Извинявам се, разбира се. Сега, имайте предвид, че когато се стигне до съдебни дела, протокол, който е подписан в секцията, преди да тръгне към РИК, е документ, само който е достатъчно подписан, т.е. от всяка страница е подписана и подпечатана. И именно за това е смисъл да бъде взет протокол от секцията преди да тръгне към РИК, защото всъщност това е верният протокол, в който комисията от 7 души са подписали нещо. Те дори да са сбъркали, пак са 7 души и това е тяхното решение. В РИК след това промените, които се правят с 3, а не дай Боже 2 подписа, нямат оправдание отношение на изборния кодекс. Имаше въпрос тук? Въпросът е организационен, понеже няколко пъти съм участвала в изборите и последния път бяхме точно в 9 часа готови няколко секции. Говоря за втора английска конкретно. Транспорта беше под всякаква критика. Така, ще ви прекъсна. Организацията за транспорта е ужасна. Това зависи и от общината, и от МВР. Когато попитате общината, общината се оправдава с МВР. Когато попитате МВР, МВР се оправдава с общината. Нищо няма да се промени, ако след всеки избори не пускате жалби до общината и съответно до ЦИК. Това е. Организацията е такава каквато е и не може да бъде променена. Има определен брой патрулки, които трябва да придружават бусовете. Общините, ако осигурят с 100 буса повече, МВР не осигурява с 100 патрулки повече и се чака така или иначе. Аз ще ви споделя на предишните избори, местните втория тур, моята секция беше готова в 8 часа и 15 минути. Бяхме първата секция от изключим служебните, които бяхме готови в районната Ядица и тръгнахме чак към 11 часа училище. Така че разговарях и с секретара на общината Ядица. Той ми каза, че патрулките не са достатъчни на места. И те да побързат. Да приключим цяла ден, ако няма нещо. Значи, който иска, т.е. който иска, може да остане на разположение, ако не има време, надявам се. Но ако някой, т.е. аз благодаря на всички за вниманието. Няма да се чувстваме зле, ако всичко ви е ясно и си тръгнете, но разбира се, ако някой иска да пита, сме на разположение, особено за новите хора също, ако имат въпрос. И ето, последно сега се сетих, какво добавя да ви кажа. Понеже има това списъка, за да ви е по-лесно ползва при броенето, седно, понеже са го написали в методическите указания, няма мисъл да обяснявам, що ме написано, не се коментира. Така, ако някой ви каже, че гласува само за нашия парламент, има право и за двата избора, освен че му давате само хартиена бюлетина, защото той е заявил, че иска само за един да гласува. Така, в другия списък на Европарламента, вие сте го намерили така или иначе, в гърба забележки член на комисията записва не гласувал, за да не дойде след 2 часа и да поиска да гласува отново. Ако е машина, той също може да донесе само една бюлетина и да каже, аз гласувам само за едното, вие го питате за кое. Защото трябва, нали... Тук, ако мога и аз да се включа, т.е. ако имате случай, че човек идва при вас и казва, искам да гласувам само за единия избор, макар че имам право да гласувам и за двата,
и искам да го направя това с машина, давате му карта да гласува с машина и му казвате, че машината пита дали иска да гласува за двете или само за едното. И той сам трябва да си избере съответния протокол. Тоест, въпреки че ви е казал, че ще гласува само за единия избор, но желая да го направи с машина. Ако по списъците има право да гласува за двата избора, давате му карта да гласува с машина. Само ако не присъства в един от двата списъка, тогава е задължително хартиено. Избора си остава в човека избирател. Сутринта слушах Камелия Найдовада, която казва, че след като ще гласува само за един избор, задължително се гласува с хартия. Така, за хората, които не чуват от защото той не е задължен да ви каже предварително. Точно така. Ако има право да гласува за двата избора, той може да не сподели с комисията дали ще гласува на един или на двата избора, той просто ще може да си дойде с едната бюлетина при вас. Ако има право да гласува за двата избора, има право да гласува както на машина, така и на хартия. Но ако няма право, вече тогава е само хартия. Така, първото нещо, което трябва да знаете всички вие, че когато някой член на ЦИК дава интервю по медиите, това не е официален документ. Официалният документ са методическите указания и човек, който е списан в двата списъка, има право да избира как ще гласува. Това какво е казал госпожа Нейкова, си остава за нея. Когато дойде при вас човек, който е само в единия списък, тогава той няма избор. До тогава, ако вие го лишите от правото на избор, как да упражни правото си на глас, вие като длъжностно лице не сте изпълнили задълженията си по закон. Ясно ли? Да. Добре. Само секунда. Господин, все пак имаше въпрос. Пада ли въпрос? Да, има въпрос. Ако човек, защото това, което се случва обикновено е, че един човек избира протоколи от 5-6 комисии. Тези, които трябва да се направят копия. Тоест този човек, който събира копието вече след преброяване, трябва да не присъства на самото броене или трябва да направим копия, защото един човек е номинал от една партия, събира от 7 секции протоколи. Тоест аз трябва да дам протокола на човек, застъпник, наблюдател, който е присъствал на самото броене или който само единствено аз съм записал. Аз сега не разбрах за въпроса. Вие член ли сте на СИК? Аз съм председател на СИК. Така, вие правите копия. Точно така. Вие знаете ли на кого имате право да дадете копия и на кого не трябва да давате копия? Да, по принцип. На кого можете да дадете копия и на кого не можете да дадете? На хора, които са пълномощени, с пълномощно, застъпници и такива, които имат пълномощно, могат да дават. Така, моят съвет към вас е, преди да приключи изборния ден, да сте се уверили колко упълномощени лица са заявили при вас и само на тях да предоставите. Ако някой е решил, че ще изпрати друго лице да му свърши работата, мисля, че е ясно, че не трябва да му дава. Но ако не, заявявам категорично и ясно на всички присъстващи. Копия от протоколи се дават само на лицата, които имат право да получат. Ако аз дойда при вас и ви кажа, ето ви моето пълномощно, аз имам право, но дайте го на тази госпожа, защото аз ще бъда еди къде си край на изборния ден. И ми съжалявам, но ще си бъда еди къде си. Благодаря. Колкото си спомням, ние правихме копия от пълномощното, след това правихме един протокол, където писваме тези деца. Има протокол, в който се писат лицата, които ще получат протокола на секцията. И това е важно да се случи преди края на изборния ден, защото когато приключи изборния ден, вие заключвате вратата и след този момент, дори да са упълномощени лицата, приключва е тази възможност.